Този поздрав е от Криси за братята му Денис и Андриан. Специален поздрав с душа и съдба. През огън и време останахме трима. Рамо до рамо в мрак и светлина. Три сърца бият в една чистота. Животът ви учи да падате, да ставате, но никога пътя един към друг не забравяте. С чест и с сила вървите напред. Оставяте обич, това е късмет. Хей, хей! И дори когато светът ви пречупи, за братята на Наман, любовта помежду ви е най-силният план. За Денис и Андриан, три души, една съдба, виж как гори света. Тихи сте, но носите сила. И колкото пъти съдбата ви спира. Аман, аман, аман. Яли, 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 Събрахме се всички за вас тази нощ. Желаем ви път със светлина напред. Яли, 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 яли.